Господи, с вечна любов Ти ме възлюби. Показа ми на кръста любовта си. Само при Тебе, Боже мой, единствено намирам смисъла на живота мой. И виждам, че името ми, Татко мой, дълбоко в сърцето Ти е записано. Vai
който се грижи за твоите ангели. Татко, издигам твоят малък агнец, твоят подарък. Амен, Господи. Нека твоята свята кръв, Господи, да го измие, да има мир в това малко тяло, Господи. Ти да го опазиш, Татко Небесен. Ние го издигаме и го предаваме в твоята кошара, Господи. Предаваме така, че, Господи, знаеме, че Ти ще се погрижиш за него. Нека, Господи, да бъде употребяван чрез Теб. Нека, Господи, да стане един послушен мъж на майка и на баща. Господи, да бъде Твоят слуга. Ние го предаваме в Твои ръце. Ние вярваме, Господи, че нашата вяра ще разка. Ако се да тачо куши.
Халелуя, Господи, нека всички да протегнем ръка към Него, да го благославяме. Да благославяме в името на Исус. О, Господи, всяко служение се. Благодаря Ти за тази възможност. Благодаря Ти, Господи, че ми даваш възможност аз да се помоля за малката му голе, Господи. Аз се предавам в Твоето злато като съкровище пред Тебе, Господи. Моля Те да я прибереш в Твоята кошара с моят брат. Амен, Господи, с малко. Защото ние дълго време чакахме за този подарък. И Ти ни го даде. И ето църква, вяра, надежда, любов, Господи се радва за този подарък. И църква, вяра, надежда, любов, благославя сестра му голема в името на Отца, Сина и Светия Дух. Нашата принцеса, Господи, Ти почна още от сега да работиш, тя ще стане хвалителка. Алелуя! Алелуя! Господи, нека да има мир в нея, нека да бъде послушна и Твоя дъщеря, Господи, да служи за Тебе, Татко Небесен. Винаги да те прегърне, винаги да бъде силна, Господи, заедно с Теб. И да прегърне нозетите, така че да казва, докато не ме благославяш, няма да те оставя, Господи. Татко, ние вярваме, че сега небесата се отварят. Ние вярваме, че се радваш, Господи, с тези съкровища. Господи, нека Твои ангели закрилят тези деца. Мога ли? Бъде благословена в името на Исус. Амин. Слава на Тебе. Мога ли се? Бири лайшо реде нея. Две нови члена от църква, вяра, надежда, любов. Най-младите, те са най-младите. Най-послушните. Боже, Господи. Взел печеска са, Варешко. Ешко, медрим взел печеска са. Гел ми кой има? Баба Съркичик. Баба Съркичик. Благодаря, Господи. Ешко, кажеш, истина сме направо се върдува да го благославям с самолите. Хайде елате като едно семейство да го благославям. Братя, нека да протегнем ръка към младото семейство. Нека да ги благославям с радост, с молитва. О, халелуя, Господи! Благодаря Ти за този ден. Благодаря Ти за тази крачка, която направи това семейство и дойдоха да го представят пред Тебе, Господи. Те дойдоха да показват богатството си пред Тебе. Те дойдоха да показват благословението си, Господи. Те дойдоха да прославят Твоето име чрез това, което Ти ги даде. Татко Небесен, аз се моля за този мъж. За мъж, който се грижи за семейството си, Господи. Татко, аз се моля да бъдеш, да го подкрепиш винаги, да бъдеш с него, Татко Небесен. Ти да го закрилиш, Господи, във всяка една трудност, Ти бъде с него, Господи. Винаги главата му да бъде нагоре и да прослави Твоето име, Татко Небесен. Ние го благославяме, Господи, в Твое име и вярваме, Татко Небесен, че ще бъде прекрасен баща за неговите си деца, Татко. Татко, моля се за една млада майка, която те познава. Но се моля, Господи, вече да я прибереш в Твоята кошара, в името на Исус, Господи. Татко, ние благославяме в името на Исус. Господи, нашата сестра, Ти я благослови, дай сили да се погрижи за семейството си, да бъде мъдра майка, Господи. И тя да устои на всеки един проблем, Татко Небесен, да застане зад съпруга си, Господи. Тя да защитава, тя да върви по този път, Господи. Татко Небесен, не само представяме малките ангели, че да представяме и тя, Господи. Нека да бъдат събрани в Твоята кошара, Господи, в името на Исус. Ако са болни, Господи, нека да бъде изцеление за тях. Татко, аз вярвам, че това благословение няма да е край за тях, ще има много още благословение. Татко, аз ги издигам като инструмент и нека Ти да бъде с тях в името на Исус. Амин.
Бъдете благословени, брат, радвам се за този подарък. Къде ще скарнеш? А тървисна, не zaman duaya bir sana kızanmak için. Bu kilise dua yaptı sana da. Bir gün diye dedin kilise. Derdik, Rab bereket versin size mutlu olmanızı. Bog da ви дава деца. Слава на Бога, Бог да благослови с две прекрасни деца. Но за една майка е грижа за неговите си деца. За една майка такава грижа, че трябва да внимава неговите деца къде идват. Когато оставаше едно дете сам на улицата, той бяга, скача, играе в кълта, цапа се и после ние се нервиме и ги биеме понякога, казваме защо се цапа. Но искам да те насърчавам, майчице, най-доброто място на твоите деца да играят е в Божия дом. Направи крачка, докарай ги тук в църквата да ги представям, независимо наша или друга църква. Важното е да ги докараш в пътя на Господ. Защото ние сме тези, които ще научим на нашите потомства. Ние сме, които ще казваме, че Исус Христос е Господ. За бащата, ти си ял от този плод, ти знаеш вкуса на Исус. Брат, ако имах възможност, ще да те карам на църква с пръчка. Но искам да те карам да бъдеш на църква с Божия любов. Бог много трудиш. Да не живеем в този свят, да се отречем, докато имаме време да се върнем в Божия дом, да служим на Бога, да даваме 2 часа жертва на нашия Бог. Когато даваш ръка, никога не обеднява. Когато даваш за Бога, времето си, себе си, любовта си, сърцето си, Бог повече да благослови. Семейство, имате една врата отворена за вас. Ако останете без квартира, ако ви изгонят, ще сложим едно легло и лате да спи. Имате си дом и бъдете благословени в името на Исус. Може би ще станеш.